Здравейте хора, днеска тук съм, аз съм Стефич БГ, това е Кикич БГ и това е втори епизод на Survival Games, както миналия път ви обещах с Кикич БГ. Малко закъснях с започването на клипа и той си говориш само с това. Здравейте хора, аз съм Кикич БГ, а това е Стефич БГ. Ето тук вилизам се. Да, и... Гърба не съм между. Да, както забелязахте, и той си прави епизоди, Да. защото е маняк. Аре бе, маняк. Аре, аз влизам с компас. Че не е по-лесно. Композития. Така. Аре бе, гей арените бе. За първа арена. Тук некъв са фърата. Те са на спауна. Да, хора, сега ще спектействаме първата арена, за докато свършат. Поне аз ги спектействам, за него не знам. Спектействаш ли арената, бе? Не. Абе, за какво не ми зарежда чунко? И как да ти зарежат чънковете? Така, дед матча започва след точно 30 секунди и той ще е срещу ония двамата приятели, които само единия не може да убие. Тук нещо ми налаги яката. От лаги ми. Да, и с него спорят. Така, детмач. Това е много вълнуващ детмач. Не се тръгна. Да, това беше бавено и не сте чули. Значи поне не е процепен. Да бе, как го убиха бе? Да, сега тия са фърата. Това какво плюска бе? Плющек. От пето. С пакс. И да, горе, сори за лега, ама скоро ще взема. Така. Майко. Мен ми изглъща отвънка и сега не мога да влеза. Успях. Гледах бе, те са фърата и сега не искат да се бият. Ако си чуете какво значи фърата, приятели. Говорят си като нас. Ако гледа някой 7-8 годишни, не знае. Смисъл не обиждаме малките, ама поясняваме просто. Така. Да, по целият клип ни минава в това експектейт. Спокойно, то са след една минута ли. И хора... Са маняци на тема... Айде, бой. Аз трябва да съм на 13-то място. Или колкото се може по-назад. Ама е скъпаното място. И аз съм на 11-то място. Тики, ето е там. Така хора, скинаме номера и миналия епизод го казах. Номер кефи, съвсем отзад. Фак, почваме. Но съм се заселил хора. Не мога да се начешам. Сега толкова ще ме откране честа. Ама се разкатерих пред него. Какво буйно катерене. Имаме брони, имаме меч. Това е нещо невероятно. Сминаваме...
Абе, Чакай, бе. абе, аре иди бе. Идвам. Добре, защо не виждам накъде къде? Добре бе, няма да е къде. Кики, знате, че съм на едно сърце. На едно... Мерси, че ме спаси. Ти си наред, нямам паста. Аз съм бил жив. Чак, че аз си мислех, че съм мъртъв и се чуди. Абе, как така съм жив, бе? Що не мога да лета? Ела, бе, на колко си, бе? На половин сърце. Дъж, чакай. Имаш ли храна? Не. Ето и това. Чакай, сега се страхувам да не падам от никъде, защото ще се щупа. Иди на тука, да ме пазиш. Гледам съм ти фърдил нещо. Ела, бе. Чакай тук да си гепна нещо, което има. Аре, но не се чукаваш си вземи на компютър и няма да ти кажа. Ела ли ти дам нещо? По-скоро се подсила това. Дръж. Дръж, бе, къде си? Така, хора, вече почнах да се възраждам. Ако намериме някакво животно, това ще е хубаво. Виж какво имам. Ендър чест, да. Не, бе, обърни се. Чакай, бе. Така, имам компас. Не виж. О, бъра. То си има Diamond Sword. И бера между другото, значи браво, ще поясняваме. Да. Ай, почва много да лаги. То... Не съм го изключил компютър. Какво каза? Вчера или помня. Аре, бе. И познайте какво имаше в горния чест. Имаше война. Еко, в телефона ли си? Скори ли си? Иро и хелфай. Какво стана, бе? Интернетът ли ти прекъсна, Кики? Кики! Шш! Така, тук сега стана една драма с един проблем. Добре, важното е, че живеем и може да победим тази драма. Ще съм пъти тъпия съм. Така. Какво бе? Жив ли съм? Къде отиде, бе? Останахме сами. И мисля след тази игра да победиме. Така ще няма да го бъде. Да приключвам епизода. Да, то направо се убие. Кой
ти се е бъгнало, бе? Така, това нещо му се е бъгнало нещо. И здравейте хора, продължаваме с клипа, спря го на пауза, докато се оправям скайповете и капуцата. Аз как мога да си спира моя на пауза, бе? Ти твоя не можеш, твоя ти си с фрат. Моето може, твоето не може. Къде си, бе? Идвай не съм сам. Тук съм на летището и съм на сърце. Аз ти чакам да къща. Уф, трябва ми някакво животно. Що съм... Аз съм на 2 сърца. И да, сега хора ще има дед мъч. Много яко, направо суперско. Аз пък съм на сърце и половина. Аз съм на 2. Аре, бе, някакво животно, за да го изпържа. Може да се запусти в база. Колко си тъп. Ендърчест! Бързо стигам, славам. Аз нямам представа къде си. Дава ми се там в пажор. Дай и 5 ендърпери. Да, гледа, прави се малко лаго, както виждате. И все по-малко. И познайте кои първи ще умрат в... Това. В детмача. Златна ябълка. Аз само ако фърва ендърперл ще няма така направя. Защото да ми взима тайите ми. Да фърва ендърперълка ще умра, защото ми взима сърце или нещо там. И се кача горе на къщата, като фърва ендърперълка, за да не ми взима никой айтемите, да умра в мир. Така, доколкото разбирахме. Къде съм? Така, поне не умрях първи. Те пак са ти, да. Не ги чуктите. Където минали път спечелиха. Добре, хора, тези, които гледат клипа, виждат колко са нагли някои хора. Където трябва да чака всички, където са на лобито и чакат за арената, трябва да ги чакат тях да се показват им и да се вършат нагоре-надолу. Това е простотията на простите хора. Извинявам се, ако обижам някой, който така прави, където гледа клипа, но... Хайде, толкова ще бега. Да, бе, топ са много хора на лобито. Да, струват 1 гигабайт вече ми е. И да, това мисля да за този клип. Ела да послушам. Да, и аз и мислех, да преди малко говорих. Ела. Ело тук да го свършим. Или пък аре тук. Така, паркирай назад. Така. И надявам се да ви харесва. Това беше от мене. Така, мълкни, бе. Така, той ми беше... Той ми беше втори епизод на Survival Games. Не, макар че първи не съм го почил, но мисля го качвам. И да, айде, чао, до следващия. И трети епизод, не знам какъв ще е, чао.